Здравейте! Поздравителен влог! Това е трети епизод на Как се прави. В този епизод ще ви покажа как да си направите ваш юзер бар. Така файл. И можете да посетите аз на 350 на 19, така е на Flow и на Transfer, виждате. И това се появи нещо такова. Тази лейка. И аз ще направя на светло син цвят. Вие ще направите както искате. След това създаваме нов слой. И така правите на бяло, ще го правите на бяло. Мога първо бяло да сложите, после синьо. Ще избирава първо с бяло. После бяло. Не вие както искате. И да, там се получи нещо такова. Това е за права. Добре, и слагате снимка. Аз съм си нагласил за Manchester City. Тук с бял фон, тъмън ще става някакво. Тук снимката и омг. Снимката и така трябва да бъде. О, да. Добре, ето така. Така, стохото. Тук си махна снимката. И да, тук си напишем името. Пишем ръки. И да, влезем така и да се получи това. Вие няма да пишете ръки като моя, нека ваша. Влизате в Window и Animation. Ставите на слой. Това. Това аватарата да ви е от напълчва отдолу, тази тук да ви е надолу, да, така. И да, добре, после тук. 360. 61. Решихте, ще направите. Пак тук и пак 60. И щом сте готови, цъкате да файл. Някакъв път да принтавате с сейфа. Отговорите се надяват с A4 Web Davis. Да, така се Искаш да видим? И тази как се получило. Да, виждате, че и буквите се дигат нагоре. Да, доста красиво, нали? Да, това беше всичко. Да съм ви помогнал. Да се изгаря и в другия епизод.